Вицепремиерът и министър на отбраната Красимир Каракчанов представи пред депутатите Мариана Николова от името на премиера. И вместо дебат последва истерия. Първо, защо отсъства министър-председателя. След това опозицията пропусна да вземе думата за дебати и по процедура трябваше да се премине към гласуване. Отново спорове, последвани от почивка. Взехме решение да се съобразим с това да отворим дебата отново, въпреки че по правилника за организация и дейността на Народното събрание, когато дебата е затворен, се минава към гласуване, но поради тази тема, която е изключително чувствителна за обществото и начин по който може някой да интерпретира различно, ние сме съгласни да бъде отворен дебата. Председателят на БСП Корнелия Нинова атакува управляващите, че провеждат политика в полза на богатите и са зависими от олигархията. А депутатът от ГЕРБ Вежди Рашидов настоя да чуе поне едно име на олигарх, свързан с управляващите. Каква отговорност ще понесе малкият ви коалиционен партньор, който е продавал едно от най-светите неща за всеки народ? Неговото национално си гражданство срещу 5000 евро. Господин Цветанов, благодаря, не ми отговори. И искам отговор. Доходите на българските граждани се дигат. Дигат се според възможностите на бюджета. Помня, че по време на правителството на Орешарски, буквално на 10 или на 12 ден, беше излезе народа масово, искаше да ви махне и ви махна накрая. Ако говорите за протести, не дейте вие. В къщата на обесения не се говори за въже. Не дейте вие. Вашата лидерка три пъти се опита да направи внушението, използвайки една лъжа. Уж сте марксисти ленинци, а използвате принципа на Гьобелс, една лъжа казана хиляда пъти, дано стане истина. Гьобелс, ако не знаете кой е, влезте, имате телефони модерни. Три пъти се опитал тук да внуши лъжата, че аз, тя не ми спомена името, защото щях да я съдя, ако беше го споменала, че аз съм продавал българско гражданство. Изведете едно доказателство, че аз и ВМРО са получавали една стотинка, не 5000 евро и разни глупости, които говори тук вашата лидерка. И аз ще изпълня обещанието си, което казах публично на площада. Вицепремиерът Красимир Каракачанов изрази недоумението си, че по време на обсъжданията не е зададен нито един въпрос към Мариана Николова. След вота тя представи приоритетите си. Това са мои приоритети, към които аз ще се стремя. Това, което искам кратко да ви съобщя, е, че работата ми като вицепремиер ще бъде насочена към конкретното изпълнение на програмата на правителството на Република България и на приоритетите, заложени в самото коалиционно споразумение. Добрата бизнес среда, благоприятните условия за легален бизнес и за развиване на родно производство ще повлияят по отношение на доходите, които са свързани с стимулирането на активността и на икономическата отговорност за средата, за благоприятната среда за развитие на бизнес. Новият вицепремиер не знае дали ще получи същите ресори, като на Валери Симеонов.